Майко мило, пак ли бе? За какво става въпроса? Вижте каква уникална, модерна, младежна баня. Черни плочки. Акцентна стена с черните плочки. Колко много ми харесва, честно. Аз, когато ще си взема апартамент, ще си правя ремонт, задължително ще имаме такива черни плочки, защото това е максимален акцент. Вижте за какво става въпроса. Душа вградение. Изобщо ни ти виси никакви маркучи, нищо. С кеф. И плочките гранитогресните. Това е решение. Много уникално. И така, между друго, опънатия таван, светещия като цяло. Намираме се в Малинова долина днес. Град София. One love, като се казва. Ама повече от Велико Търново не знам по-красиви градове. Шегувам се. Значи, за какво става въпроса? Опънат таван, светещ като цяло. Това е баня. Банята не се страхува нито от вода, нито от пара. Имам предвид платното, не банята. Банята, разбира се, нищо не се страхува, защото е направено с плочки. Завършихме го. Трябваше да стане за един ден, се разтяна на 2 дни, няма нищо. Всичко е наред. Главно да стане всичкото точно, като се казва, го правим за мама. Екосилинг за вашия дом.